наляво. Начален съдийски сигнал. И Лудогорец владее топката в своята половина. Първа атака в срещата по левия фланг. Добре се развива нападението. Вирджил Мистиджан може да центрира, прави го. Разминават се футболистите на Славия. Вандерсон удари, това е града. Пъкна Вирджил Мистиджан напредна, вдигна главата. Клаудио Кешеро се подхлъзна, но и всички защитници на Славия се разминаха така топката. Сега добра атака на Лудогорец с подаване в празно пространство. Клаудио Кешеро само срещу вратаря. Кешеро и нова града. Вандерсон намери Кешеро. Вирджил Мистиджан много мъдро. Влиза навътре Мистиджан, замахва, прибира топката, отново опитва да се освободи. Меко центриране на Вирджил Мистиджан. Удар с глава и отново няма гол. Топката минава в страни. Отново хубавата контратака на Лудогорец от преди малко с паса в празното пространство към Вандерсон. Никаква засада няма на Клаудио Кешеро. Вандерсон много добре усети момента, кога да подаде към румънеца, чийто удар обаче се отби в напречната града и гол нямаше. От повторението се вижда добре, че в намален състав с 10 души. Атакува Лудогорец в наказателното поле, падане. Дига ръката Никола Попов. Категоричен в решението. Подаване към Лука Саша, срещу него Славчо Шоколаров безкомпромисно действа. Но Лука Саша сякаш пострада. Това е ситуацията. Мисиджан се измъкна от двама футболисти на Славия, влезе на скорост в наказателното поле. Опасни контратаки футболистите на Загорчич, това е вън от съмнение. Лука Саша няма да може да продължи очевидно. Топка в ръцете на Хо. Отново ситуацията с Вирджил Мистиджан. Мисля, че Никола Попов е прав в тази ситуация. Футболистът на Славия показва, че няма намерение да атакува играча на подновяването на първенството, където Славчо Шоколаров игра като десен бек. Сега си синьо удар от дистанция в страни от вратата. Ивайло Димитров с едно докосване. Сисиньо се сблъска със свой съотборник, бързо се изправи на крака. Продължава Сисиньо, опитва се да изведе Клаудио Кешеро, удар от воле, 1-0 за Лудогорец. 23-та минута, разградчани повеждат. Нямаше какво да направи този път Антони Стерякис и след като на два пъти градите му помогнаха. Сега вече нищо не можеше да спре Клаудио Кешеро, който отвлива резултата. Аз в резултата. Още веднъж Сисиньо, най-напред се сблъска със свой съотборник, бързо обаче се изправи на крака. Никаква засада няма на Клаудио Кешеро при паса към него. Той се измъкна между двамата централни защитници. Подаването на Сисиньо беше много интелигентно. Мек пас право на крака на Клаудио Кешеро. Забележете, копна топката просто Сисиньо и Кешеро от воле. Във ъгъла, без никакви шансове за Антони Стерякис. Отново хубав гол на Лудогорец, 1-0 за домакин. Вандерсон, на близката града, топката беше отклонена с глава, последва удар, неточен. Кампаняро се хвърли на шпагат, след като топката беше отклонена с глава на близката града. Това е заучено положение, много пъти правят. Диско по тревата към Густаво Кампаняро, той се опита да направи нещо много хитро, не се получи. Стефан Велев фронтално срещу вратата, Велев може да подаде, може да стреля, Велев бие, рикошет и това е гол. Слави изравнява резултата в 33-та минута, Стефан Велев. Не и без помощта на рикошета, топката с правилното решение, 1-1. Забележете, Кампаняро сгреши и след това Стефан Велев успя да напредне. Яце Горалски също не можа да спре устрема на Стефан Велев. Георги Терзиев имаше претенции към халфовете пред себе си за това, че никой не посрещна Стефан Велев и той продължи свободно движение. Гола ще бъде записан според мен на името на Стефан Велев, независимо от рикошета. Атака на Лудогорец, Кампаняро. Удар на Кампаняро, ниско по тревата, спасяване на Антони Стерякис. И Лудогорец много бързо отговори, след като Славия изравни резултата. 2-1 за разградчани отново. След наместа на Антони Стерякис никой не подсигури отбитата топка и Клаудио Кешеро беше на точното място. 2-1. Нямаха време да се порадват футболистите на Загорчич на изравнителния гол. Още веднъж как се разкъсаха. Ето го удара на Кампаняро и Клаудио Кешеро отбеляза. Останаха известни съмнения за засада на Клаудио Кешеро, но мисля, че все пак той беше покрит и от границата на врата. Разиграва с Густаво Кампаняро. Вирджил Мистиджан сега, Сисиньо се включва. Анисе копна топката, двойно подаване с Клаудио Кешеро. Анисе 3-1. 3-1 за Лудогорец. В 37-та минута гол майстора Пела Нисе. Чудесна атака през центъра на бялата защита. Усмивка на
лицето на Клаудио Кешеро обаче. И има защо. Забележете. Анисе копна топката, няма засада на Анисе. Много хубаво подаване на Клаудио Кешеро с гръб към вратата. Трудно изпълнение с пета. Успял да намери Абел Анисе. Ето тук се вижда много добре. Майсторско изпълнение на Кешеро. Явно е зажеднял за футбол, след като в конкуренцията на Швиерчок титулярното му място вече далеч не е толкова сигурно. Играе с настроение, с желание. Тук втория му гол. Мисля, че е покрит Клаудио Кешеро от Омара Бут. Няма засада на Кешеро. Всичко е коректно. Бяхме длъжни да... Сигнал на Попов. Внимание, Узунов. Удар на Узунов! И Хорхе Броун внимава. Беше подготвен за изпълнението на Влади Узунов. Завъртя топката покрай стената, но Хорхе Броун беше точно там. Отлично пласиране. Разтегна се максимално. Добре се развива бялото нападение. Хубаво включване. Топката е върната назад и непростим фрапантен пропуск. Надбяга Игор Пластун. Вижте как Пластун не можа да спре Ивайло Димитров. Той напредна, откъсна се. Влезе на скорост в наказателното поле и от аут линията извади топката към град. 23 от тима на Славия пропусна. Грешка при изнасянето за белите. Лудогорец може да вкара четвърти гол. Успоредно подаване на гол линията и Антони Стериакис. Като по чудо изкара тази обна топка, която подаде Върджил Мисиджан веднага с успоредно подаване на гол линията. Клаудио Кешеро най-напред не можа. Левия фланг. Грешка на Славчо Шоколаров. Оказва се, че няма засада на Върджил Мисиджан, който връща назад към Вандерсон, който шутира и това е 4-1. Ето че и Вандерсон успя да отбележи в този матч. Реакцията на Антони Стериакис е достатъчно. Ето тук топката стигна до Върджил Мисиджан, който не беше в засада. Върна към Вандерсон и удара извън наказателното поле на бразилеца беше много точен. Едно второ докосване, третото се оказа неспасяемо за Антони Стериакис и въпреки, че вратаря на Славия се ядосва, Вандерсон вложи много сила в своето изпълнение, за да засилва се Узунов, удар над стената, но и над вратата. Не се наема след това много хубаво подаване към Вандерсон, той се откъсва стан срещу вратаря. Вандерсон, спасяване на Стериакис. Срещу него имаше все пак дело на Андрея Христов. Без проблеми за Стериакис. Удар от дистанция в близкия гъл на Стериакис. Той плава влизане в краката на Вандерсон. Центриране от свободен удар. Топката е избита. И това ще бъде всичко в този матч. Лудогорец печели срещу Славия с 4-1. Лудогорец надигра опонента си и се поздрави с успех, който връща разградчани на първото място във временното класиране на точка пред втория ЦСКА. Славия покостава с актив от 24 точки. И ще се надява на по-добро представяне в следващите кръгове. Как се разви мача? Клаудио Кешеро даде аванс на Лудогорец в 24-та минута. Стефан Велев изравни в 34-та, но само минута по-късно. Тон добави още един гол във вратата на Антони Стериакис, за да узакони победата на Лудогорец. Радващото е, че Загорчич и Димитър Димитров се поздравиха след размяната на реплики през втората част. Имаше един период от 10-ти минути, в които и двамата се караха. А сега ще замълча, за да се няма нужда от такива неща, разбира се. Но ето това ръкостискане е достойно за уважение. Славчо Шоколаров поздравява Димитър Димитров.